sila, sveti sila. Zistrija, mistrija, to je umeti. Kako da su mi prstveno leti? Kje sam ja vlasni, to sve sve mi jasni. Imamo da muzika, da bo se glasni. Brav moj!
Now we know.
давайте. Тасмирякли. Чиромерли. Мерли-мерли-мерли. Мерли-мерли-мерли-мерли. Что? Сакова зала така. Чиприеса! Yeah.
че може би една пица от висшата лига ще ни влезе добре, малко така да разходим. Ами от София до Паско, да се запълно сами, ще прави шампанско и да си ми помазка. Yeah.
Продолжение следует...